Ало? Ало? Аре, сподели екран. Защо? Нали трябва да пратим някакви смс? Чакай малко, още не пращай смс-и, бе. Изчакай малко, бе, пич. Сподели екран за малко. Да ти покажа как. Не трябва да от телефона. Да, ама изчакай малко. Изчакай малко сега. На телефона. Вземи си телефон. На съобщения. Горе на получател. Видя ли получател да пише? 1096. Написа ли го? Да, и сега изчакай. Да. И отдолу с текст. Знаеш ли какво да пишеш? Не, казвай. ПВП с малки букви всичко. ПВП заедно, да знаеш. БГ ПР и с чертичка. М Е. Това е. Изпращане. И сега прати още... Чакай малко. Прати още колко... Изчакай малко сега. Трябва да ти дойде един код. И то... Кажи хай на YouTube. Какво викаш? Кажи хай на YouTube с камерчо. И ето хора, видяхте един скамер, който се опитва да ме скаме, но нали, не му се получи. И да, аз бях Никола Тодоров Николов. Бай-бай.